Пази имената на българските герои, братле. Знаеш какво е така да се чувстваш в окопа? И е това да свисти над тебе постоянно. И да знаеш, че ще умреш. Обаче умираш с една и съща мисъл, като човека до тебе. Умираш за България, бате. Не винаги всичко е било каква прическа имаш, какви тънки носиш. А по-скоро дали носиш имената на героите в себе си. Защото ако ги забравиш тях, утре си обречен едно мизерно съществуване. Имаме за герб златен лъв, а ти става само за нечия стръв. И то не друго, гледаш да се ръгнеш пръв. Няма да си герой, просто поредния мъртъв. 13 теми, все едно те бута влак. 13 века нямаме погубен флаг. Няма да забрави и клането в патак и за ушити от рай на баряк. Гордей се, че си потомък на хан Крум, а не че в твоя град са жълтите павета и цум. Не губи надежда, спомни си Вазов и Ошипка и как смел българин влиза в битка. България е страната, в която съм роден. Underground в Европа, скоро член. Лесно, не сме създадени да правиме. Границите наши винаги ще браниме. Аз нося историята на един изстрадал народ. Ръстано ме старея, като в София цял живот. Иван Вазов, Христо Ботев и Левски. Явно си объркал героите с отвестници и зрезки. Едно време българския воин е бил чудовище. В днешно време военните се бият за водка търговище. Некои хора ви казват, че всичко е пара. Аз с тези думи ви казах, че България е една. Ботев, Левски, Стефан Стамболов, Захари Стоянов и Петко Петков. Помни имената на героите с гордост. Нека бъдем смели По време на подлост. Раиси Хилендарски, Кирил и Методи, всички ханове, царе и воеводи. имената на бойците В себе си носи. Нека бъдем честни По време на лъжи. Знаеш ли какво е да умреш за каузата? 5 века да ти натискат нон-стоп паузата. Но въпреки това оцеляхме и сме тук. България е много повече от сърб и чук. Напук на всички политици,